Искаш ли да се потопиш в легендарната италианска атмосфера? Пица Рим ще ти покаже как. Първо, умесваш пухкаво тесто. Разтилаш го в тава и слагаш доматен сос отгоре. Нареждаш по твой вкус месо, гъби, краставички, царевица, кашкавал и чушки. Затваряш в предварително загрята пещ, докато се запече хубаво. Отваряш пещта, изваждаш пицата и я режеш на парчета, докато е топла. Слагаш кетчуп, майонеза и горчица по твой вкус и изсипваш чаша студена бира или кола за върховна наслада. Я зарежи, защо просто не си спестиш всичката тази работа? Поръчай от менюто на Пица Рим, а ние ще ти доставим любимата пица безплатно до вкъщи. Избери си от огромното ни меню и не забравяй да опиташ от рибата, спагетите, салатите, аламинутите, скарата и сосовете ни. Пица Рим. Поръчай още сега!